какво става хора, аз съм Джак Фрост, тук с мен е Hunter BG и ние ще играеме Браухала. Аз съм. Да. Кой Но аз съм ей тоя. Бодвар. Аз имам плочки. Виждам. Стартваме. Виж сам 30 и прави леочи, кой си? Охо, има скин на Хатори. Майко, ко се паднахме срещу Руби, това е последната дивизия. Рип сме, отзад ти казвам. Дали ще победиме? Дали Хаторито ще ни се остави? Нарочно, защото сме по-малки левели. Ще игра един чук. Аз съм много слаб. Айде да се разменям. Сапорт срещу сапорт. Адете срещу адете. I am the one. Най-добрия съм. И защо е чук? The best. The fuck? Косе, взимам го, косе, взех го. Косе, ще го подам. Иска да ти го подам. Нищо е. Поне се жертвах за тебе, това е важното. Майко, човек, Хаторито умря. Бум! Оставим последния кил за мене. А не бе. Тя ще вземе, ама. Ще успееш да... Искай да ти остана малко. Ху. Иди има би. Чай сега, оставим я. На се взе. Чао, бра. Тя падна сама. Вау, ти с... Ай хора, ако се чуете, това е ранкет. Не е нормалка. Много ги бине. Опитваме се. Още... Коса имаме само 2 победи. Ай да хора, ако се чуете, защо имам толкова малко победи, защото вече е сезон 4, не е сезон 3. Иначе преди имахме някъде към 50 победи, нали? Да. А пък ако знаете Венци, ей тоя, XX Creeper Prots, ей тоя, с него имахме 115 победи. Да. Аз съм Хатори. Хатори! Аз се събирам за не знам и аз кой. Чакай, я да видя само в шопа. Не бе. Ще ги маре. Те ще ни бият. Абе, чува ли се телевизор? Не. Не знам на клипа дали се чува. Ай да, и Hunter BG има също YouTube канал. Ще има описание, ще има линк към неговия канал, ако той иска да. Да, хубаво. Само да си го кажа как беше, защото аз му го забравих. Аз ще дам. Много сме слаби и ще загубим. Тук ще паднем. Аз казах, ама. Аллах Акбар! Няма да паднем. Коси, искаш да видим мачина? Искаш да видим мачина, загубим. Искаш ли? Еми, Коси, ще загубим. Гледай го е! Абе, там реш в война, бе! Гледай го е! Абе, Какво прави? Здраво, брат! Как му уби, бе, тъп дядо, е? Ще обосна главата, 0 номер. Памаги! Нинджа! Нинджа! Да фак.
Ой, брат. О, Никса. Я смом Никс, да знаете. Но он добър с него. Косе, пускам бомба! Хм! Вау, тут баста. Он много тут берется. Аре, Рунгел! Добре, мога да... Искам да питам... Те само с бисик, гледай го! Вау. Брат, какво направи? Не, отчуваха баста, под не е аз. Стай се. Няма пък да се оставя. Спечеля. Ай, попусти. Си така. Каро, стай се. Нямах шанс. Видяш? После още колко игри ще играем и да свършваме епизода. Ох, 2. Той колко дълъг Скоро стана? Не знам. Давай, Арил, пиквай. Аз ще бъда... Аз имам Вал. Тя не е... Тя е фри, ама аз имам. Окей, аз ще бъда Ада. Ейда, бейда, гейда. Косе, ще трябва да се берем на нова маски на Хатори. И кой е Да. това? Някакво зомби на Хатори, не я знам. Ай, Косе, ти си сапорта. Или няма никой да е сапорта. Косе, пускам бомба! Ще кажа кога да шифнеш. 3, 2, 1, шифтвай! Ха! Да мреш! Бум! Какво направи сега? Thanks! Убих го! Номер едно! Косо не цени едно. Не цени едно. Абе, ние ще ги биме, бе. Ха! Да, и скоро е нямало епизод на Майнкрафт, ще има. Ще ви покажем нашия хоум с още един наш приятел. Бар! Алло, бия!
Не я взимам. Много съм слаб, бе! Няма, бе. Аре, мангал! Ха! Учи мене. Еми, знам, ама. Аре, бе, брат. Извинявай! Ай, то сгуби. Давай! Браво, бе! Айде да стигнем да ги убим. Ами, какво се отца ти казвам? Джиджи. Гъга сме, гъга сме. Аз тук съм като пинг-понг. Аз съм тук като някаква топка. Като пинг-понг топче. Аз представя, ти с една и съща така, брат. А се спираш. Аз се вземам с хато.